Скъпи българи, здравейте! Аз съм Иван Тренев. Отново сме заедно в студио Нитон. Преди да започнем с новата беседа, молим всеки един от вас, които имате желание да се запознаете с нови интересни факти, свързани с историята на човечеството и на България. Абонирайте се за студио Нитон и разпространете тези клипове. В архива на инквизицията в град Каркасон, разположен в историческата провинция Лангедок, Южна Франция, намиращ се на 805 км югозападно от Париж, е открита тъй наречената Тайна книга на богомилите. Препис от 14 век. Написана е на латински език. Този апокриф е известен и под названието на своя по-късен вариант – Иоаново запитване или лъжовното евангелие. Този латински вариант на тайната книга на Богомирите в научните изследвания се обозначава като Свети Йоанова книга или лъжливото Йоаново евангелие. Тази тайна книга на Богомирите е създадена под формата на откровение на самия Иисус Христос. Съществува и тъй наречения Виенски препис – на тайната книга на богомилите, който е датиран от 12 век. Преписите се различават по език и по отделни подробности, но общото становище на учените е, че е ползан по-ранен препис от оригиналния текст. Тези варианти на тайната книга на богомилите отразяват развитието на богомилското учение след 10 век. За разлика от беседата на презвитър Кузма, главният извор за богомилите. Разглежданите варианти на тайната книга на богомилите не е насочена против богомилството. Те са предназначени за проповядването му. Особено това се наблюдава във втората апокалиптична част. Съдържанието и свидетелства за това, че богомилите не са признавали Стария завет, а по-късно не са приемали и Новия завет. В богомилските ритуални практики се представя разбирането за единството на света и вярата в единодействието на човек-човек, човек-общество, човек човек-природа. Това единодействие отразява троичното изначалие на взаимодействието бог-човек, душа и дух. За богомилите страданието е любов. Основен принцип в тяхното учение е орфичното разбиране, че хората са смъртни богове а боговете са безсмъртни хора. Все още преобладава мнението, че богомилите са възприели дуалистичните възгледи. Това твърдение е схоластично <сък> интерпретиране на тяхната боготворяща вяра и божествено откровение. Богомилското учение се изгражда върху логиката на едновременността. Символът на кръста за тях изразява духовното израстване – на човек по вертикалата и проявата на това духовно самоусъвършенстване в многобройните му проявления по хоризонталът. Пресечната точка отразява хармоничното начало на единството в разнообразието. Един от основните принципи на бахайската вяра и на някои християнски, буддийски, ислямски и юдейски деноминации. Кръстният символ представя семантично вечността. На времето, връзката на човека с Божественото начало. Кръстът е символ на Божественото откровение на духовно просветение човека. В потвърждение на това, е и че Богомилският кръст се изобразява с окръжност, символ на безкрайността, единството на човешкото съпричисляване към космичното информационно пространство и вечността на времето, разбирана като синоним на Божествената енергия. Гностичната основа на богомилското учение по отношение на космогонните представи и характерната за богомилите есхатология показва трайната връзка на богомилското учение с древните религиозни култове на Орфей и Залмоксис. Есхатология от гръцки означава последен, слово, знание, окончателен. Това е тематична област в теологията, която разглежда темата за крайните събития от историята на настоящата епоха. Това е система от религиозни възгледи и представи за края на света, изкуплението, задгробния живот, съдбата на Земята и човечеството и прехода му към качествено ново състояние. Тя е част от богословието, предмет на изучаване в рамките на една или. Други религиозни доктрини. Религията различава тъй наречената индивидуална ескатология, т.е. дисциплина за задгробния живот и спасението на собствената душа и всеобщата ескатология, която е религиозно учение за космоса, историята, техния край и спасението на всемирното човечество. Корените на ранното българско християнство, което прераства в богомилско учение, откриваме и в исихазма което от гръцки означава спокойствие, уединение, тишина. Това е степен на свързване с Бога в православното християнство. 28-та от общо 30 по лествицата на свети Йоанн Лествичник. При тази висока степен човек вече е очистил сърцето си от страстите и при непрекъсната сърдечна умна молитва Господи Иисусе Христе, Сине Божий, помилуй ме грешния, молещият се може да се удостои с чистото си сърце да вижда Бог. Връзката с богомилството, респективно култовете на Орфей и на Заомоксис, е чрез самоизолация и вглъбяване. По този начин се постига съпричисляване с световното космическо информационно пространство. Известно е, че Бог Заомоксис, от когото произлизат аврамовите религии, периодично се е изолирал в пещерно светилище. Също така Орфей се свързва с отвъдния свят чрез мита за Евридика. Може да се каже, че равнопоставеността между мъжа и жената в богомилското учение е основа и на формирането на тъй наречените смесени масонски ложи, в които членуват и мъже и жени. Не случайно първата такава ложа, учредена от писателя, художник и богослов, академик Николай Иванов Райнов, е наречена ложа Орфей. Тя е създадена в края на 20-те години на 20-ти век. В ритуалните практики на Бялото братство също се откриват философско-етични, теософски и езотерични представи на основата на ранното християнство, свързани с култа на Орфей и на Бог за колко дълбоки са корените на богомилството, може да предполагаме не само в неговата роля за появата на тамплиерите, катарите, розен кройцери и други просветителски по своята роля движения, които носят реформаторски по своя заряд идеи. Нима е случайно, че мегалитният комплекс Стоунхендж е изграден от 84 извисяващи своя разкаменни монолити от сарсен, синграните, които са поставени в кръг. Както се знае, те са пренесени преди хилядолетия от планината Парели, намираща се на 300 км западно от Стоунхендж. Синият гранит се е считал за свещен камък както в Урал и Тибет, така и в Египет и Древна Персия. Броят на каменните обелиски от Стоунхендж съответства на броя на дървените плочи, върху които е записана автентичният текст на свещената книга на богомилите. В разре с библейските догми, богомилите разбират сътворението на материалния свят, макрокосмоса и микрокосмоса, като взаимодействие на доброто и злото, като взаимодействие на Христа и дявола. Те наричат дявола Сатанаил. Тайната книга на богомилите, която се съхранява в архива на Инквизицията, е донесена в Ломбардия от България. Това е направил епископ Назарий, за да бъде използвана от катарите в град Конкорецо, град в община в северна Италия, провинция Монца и Брянца. До 2004 година общината е част от провинция Милано. От там после е пренесена в Южна Франция. Областта Лангедок станала втора родина на Богомилите. Пренасенето на вторият вариант на тайната книга на Богомилите е станало през 1390 година. Професор Иродан Иванов счита, че тази тайна книга на Богомилите е препис чрез превод от оригинал на чущ език. Той опровергава твърдението, че оригиналът е бил на гръцки език и че този оригинал се пази в библиотеката на катедралата Сан Марко в Венеция. Ръкописът на тази библиотека е под каталожен номер 128 и е от колекцията Нани. Всъщност става дума за друг вариант на тайната книга на Богомилите, който е свързан с преселването, още през 9 век на голяма част от богомилската общност от пределите на средновековна България. За това свидетелстват много исторически топономични и други данни, както и названието на родови фамилии. Професор Иванов обосновава своето становище, че оригиналният ръкопис е създаден в България, но той не уточнява дали това е изначалната тайна книга на богомилите. Професор Димитър Ангелов също застъпва тази теза. Той доказва, че тайната книга на богомилите много се доближава до съчинението на Евтими и Зигавин, догматическо всеоръжие, както и до съчинението на константинополския монах Евтими от Акмония в Галация, историко-географска област на Анадолското плато с центрове Гордион и Анкира, населявана от Келти. Тезата на двамата български учени се подкрепя от руско-британския историк Дмитрий Оболенски, получил титлата Сър заради заслуги в медиавистиката. И от Хелмар Сьодерберг, шведски романист, поет, драматург и журналист. Становището, че оригиналът на тайната книга на Богомирите е препис от гръцки язик, се застъпва от Шмидт и от Райнценштайн. Според други изследователи, тайната книга на Богомирите трябва да се търси в Харватско. Или в Италия. Друг автор легализира място на оригинал в Южна Франция. Оригиналът на тайната книга на богомилите е създаден още през средата на първи век, когато апостол Андрей Първозванни разпространява християнските идеи сред древните български земи в района на Черноморе. Оригиналът е бил изработен върху 84 свързани помежду си дървени плочки с изрязани върху тях писмени знаци. Това е писменността на древните българи, известна от роски или рошки знаци, от пространното житие на Константин Кирил Философ. Както е известно, Константин Кирил Философ със светско име Църхо и неговия брат Методий със светско име Страхота през 860-861 са пребивавали в дипломатическа мисия при Хазарския каганат в Крим. Там те се запознават със свещените писания, написани на древнобългарски език. Писмеността е известна като Рожка или Рошка или роска. По-късно тази писменост с много малки промени се нарича Кирилиц. Според българският разузнавач Дичев от бившият отдел на 14-ти културно-историческото разузнаване на първо главно управление на Държавна сигурност, сега Държавна агенция разузнаване, Оригиналната на тъй наречената тайна книга на богомирите е бил откраднат от България в периода 1942-1943 година от офицера на небезизвестната организация Аненербе, в превод от немски, Наследниците на предците, или пълното название, Немско общество за изучаване на древната германска история и наследството на предците. Тази организация е съществувала в Германия в периода 1935-1945 година, създадена за изучаване традициите, историята и наследството на германската раса с цел окултно-идеологическото обезпечаване на функционирането на държавния апарат на Третия райх. За инициатор се счита Хайнер Химлер. След края на Втората световна война 1945 оригиналът на тайната книга на богомилите е бил продаден в Съединените Американски щати. Сега се съхранява в мормонска организация. Дали тайната книга на богомилите отново ще се върне в български земи, за сега това е загадка. До нови срещи и не забравяйте да се абонирате за канала на Студио Нитон.